Днешният епизод на SpongeBob, господин Сепия се побърква. Първото нещо, което прави, е да убие своите клиенти, а след това хваща господин Рак и му иска пари. Малко по-късно залавя Патрик и се опитва да го убие, а заедно с това е спипал и SpongeBob и иска да го разкъса на две. Аз ще бъда Катаричока и ще се опитам да ги спася. Ще се справя ли? Предстои да разберете. След като изгледате клипа и ако играта ви е харесала, пръснете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Може би една от най-добрите SpongeBob игри, която ще съм играл, след като я мина. Така че да започваме. Господин Сепия си спинка сладко и сега ще дрънне, нали? Ставай, маняк! 8 е! Аха! Доста забавно, да. Ставаш всеки ден да ходиш на работа. А, той е изперкал. Какво начало само? I'm going to kill all these people. Той е дали юби наистина всички? Get ready to die. Боже господи! Убивам всички! Вой дойде и полиция! Трябва да намеря господин Рак и да го убия. Качвам се по стълбата. Майко мила. Е, добре. Не съм очаквал такова начало, често казано. Ето насам. Ау. Трябва да намеря ключа. God damn. Сега ще ми отнеме 5 часа да го намеря, нали? Може би някъде тук. А! В хладилника! Тортичка? Ето го! Оля-ля, господин Рак, къде си? Къде си? Искам да те изям. Тук гледам за някакви други работи. Това какво е? Отваря се! Да! And I'll take your money. Да му вземем парите. See you in hell. Айде. Качинг. Убихме господин Рак. Сега къде са му парите? Насам нищо не се отваря, добре. Отваряме тази врата и излизаме. Боже господи. Това не го очаквах. Осем мъртви! Девет! Какво брутално начало само. Breaking news, a mass shooting happened today at Krusty Krabs. The perpetrator, Squidward Tentacles, has somehow managed to escape law enforcement and has kidnapped his neighbors, SpongeBob and Patrick. The Bikini Bottom police have reported that he is threatened to kill them if they try to intervene. In other news, Chum Bucket has reported an increase in sales since the incident. Eh, разбира се. I cannot believe Squidward did something this bad. I should go find SpongeBob and Patrick and help them. I hope I don't have to kill Squidward. Оу. Значи аз ще бъда Катеричока и ще трябва да отида да спася SpongeBob и Патрик. Оле-ле, майко. Мога да се крия в шкафове. Имам и фенерче. О, наистина, това е най-добрата такава игра, която съм играл. Ще трябва да намеря нещо,
с което да отворя той най-вероятно. Се обрях. Чакайте малко, аз още не съм почнал, това ме подгони пичан. Така, намерих хробар. Най-вероятно няма нищо друго в тази стая. А той за какво ще ми трябва? Нека видим. Това дали мога да го... Не. Подгони ме. Добре, не е толкова бърз, което прави играта не чак толкова трудна. Това не ми харесва. Аха. Махаме тия дъски. Боже господи, какво правят на Патрик? Как да го спра? Не мога да го махна от тук. Мараше. Отварям тая врата. Той ще умре. Чакайте, трябва да спра тока някъде. Оле, не, видяме. Няма, най-вероятно е в ливинг рума. Който така и не влязох. Добре, тук съм. Този идва. Да се скрием. Газим фенера. Пие малко вода. Май спря. Отпред. А, ето го. Тръгна си. Добре, наистина доста скандална игра до момента. Въпросът ми обаче, къде и какво трябва да направя сега? Аз наистина не успявам да открия нищо друго, освен този кролбар. Защо това не се отваря? А! Моля! Finally, I'm free! I got circumcised again. Той беше допреди малко тук и изчезна. Патрик? Здравей! Искам да говоря с теб. Thank you for saving me! You're welcome! Let's get you out of here! Okay, let's go! And one more thing, Patrick! Did you see SpongeBob? I think I did. Squidward took him to the living room. А, къде е там? Трябва да го заведа до изхода. А той как може да ходи след като до сега му рязаха корема? Айде, тумбичке, мале, какво тумбач имаш само. Давай, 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 маняк. Ари бе. Ари върви бе. Бавно, бавно, а така. Оп, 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 браво, браво, моето момче. Ама, да, знам, че те боли, но... Побързай. Побързай. Патрик. Патрик. Добре. Сети се. Това тик-така на изобщо не ми харесва. Допреди малко чуваше ли се? Штрак, так, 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 так. Готово. Излизай. Давай. А, така. Готово. Той е отвън. Сега. По-интересното е, че ме пращат отново в ливинг рума, където аз не открих по-рано нищо. Така, той е бил тук до сега. Тръгвай си, мизерник, плешив такъв. Ние влизаме и... Трябва да проверим обстойно. 3 hours later. Нещо от тия книги да не е някаква ръчка? Не, нищо не ми излиза. А! What? Аха! Добре. Майко мила.
Добре, че го видях случайно, че не знам колко време щях да се мутая тук още. Това е било доста голямо. Предполагам и тук мога да се скрия сега. Добре. Интересна работа. Насам не мога да мина. Окей. Еми... От тук дойдох и... А всъщност не съм дошъл тук. Значи би трябвало да има нещо. Резачка! Най-вероятно накрая ще го срежа. Между другото, не знам дали забелязвате, но кролбара изчезна, така че 100% най-вероятно накрая ще взема тази резачка и ще го убия. Добре, да видим какво се случва нататъка обаче. Тук имам още една баня. Как така имат баня, когато живеят в аквариум? What? Много странничко. Тия шкафове не се отварят. Не може ли си открада малко туалетна хартия? тук няма нищо. Ето го Спонжбоб. Гари! Гари е мъртъв. Той е сплескан. Или отхапан, не знам. Милят Гари. Ужас. Дано не е станало същото и с Спонжбоб. Тук има легло. Тази врата не се отваря. Тук има стълби. Седих се това към къде води. Най-вероятно после ще ги отворим по някакъв начин. Продължаваме насам. Доста голяма къща са направили, често казано. Постарали са се. Харесва ми. Насам все. Още няма нищо. Майко мила! Той ще бъде разпънат. Да. Squidward, put me in it! Then I think it's gonna split me in half. Da! Sandy Cheeks! I'm coming to clap those cheeks! He's coming, Sandy! You have to hide in the closet! Бързо да се скрием! Страх! SpongeBob! Get ready to die! Squidward, no! Please! I will do anything if you let me go! Squids don't have dicks! Get fucked, SpongeBob! Айде! Мале! Това е болезнено! Да вземем... Да вземем резачката! Как да я взема, като той ми е на пътя? Мале, това сега ще отнеме часове! Докато чакам да... Се махне. Изчезна, готово. Идваме насам. И да взимаме резачката. Моля, не ми дава. Ключа ми свети. Добре. Така, и сега. Майко мила. А другото? Бушони! Те не парат обаче! Без вода! Трябва ми вода! Значи в банята сигурно. Той дали ме видя, пича? Оп! Така. Как да взема вода? Не разбирам. Дали не е нещо пак от тук? Я да видим да се върнем. Но малко странно ще бъде от едно място две неща да взимам. Той е някъде тук. В момента е в банята.
кофа. Сега ще налем вода. О, да. Айде. Да полеем бушоните. Спокойно, спонжи! О, да. А сега... Може да се освободиш. Браво, браво, браво. От първия път всичко. Мале, вижте му очите. It's time for me to die. Тък му казах, че ще засвири. What? Ма той наистина каза така. Ще убия всички и ще се самоубие. Това беше наистина много странна, много брутална игра, бих казал. Ева на хората, които са я направили. Ами хора, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.